Всъщност още веднъж можеш да го направиш. Супер! Ето ни след рекламите по TV7. В студиото на Споделена с Камелия си говорим за алчността, заедно с барон Кристиян фон Коев, Лили Цветкова, Боримир Дончев и Вили Кожухарова. С нас вече е и моделът и кандидат-студент Вероника Стефанова. Напомням ви, че ако и вие искате да бъдете, не ме гледай така, че ме притесняваш, шегувам се, в моето студио, уважаеми мили мои зрители, трябва само да се свържете с нас на посочените там телефончета и адресчета и ще дойдете да чучнете до мен. Говорим си днес за алчността. Аз съм много алчна за аплодисменти. Моля ви, благодаря. Така се подхранва моето тяло и моята душа. Айде още мъничко, че ми е много мъничко. Малко по-силно, че не ми стигнахте. Гледай ги. Тази е хубава. Тази е хубава, да. Вероника, браво съм, завиждам ти за косата. Дълга, руса, естествена коса. Не знам мъжете как не се ли разсейват сега тук в компанията на красиви жени. Трябва да видим в гръб. В гръб? Че си пала. Алчна ли си за нещо, Мила? Ами да, като всеки човек, аз съм алчна от минус безкрайност до плюс безкрайност. Опа! Много алчна. Алчна за какво? За щастие. За щастие? Да, щастието е най-ценното нещо. А какво е за тебе щастие? Успехите, знанията, всичко това е щастие. Успехи? Да, Това е щастие, знанието. Когато се прибереш вечер и си легнеш и си доволен от себе си, си научил нещо ново, че си свършил нещо добре, това е най-голямото щастие. Пожелавам ти днес да си легнеш много спокойно, много неща да научиш от нас, да ти бъдем полезни с нещо. Искаш ли да си щастлива наистина? Да. Не учи. Не учи. Да. Колкото повече знаеш, толкова по-нещастен си, да го знаеш. Това беше мистер Сенко, който казваше: благодаря ти, Господи, че не си ми пратил на училище. А защо се получава наистина? Много хора са споделяли, че колкото човек по-учи, толкова бил по-нещастен. Верно ли? Мога да ти го обясня много просто. Ако това е тази точка... Или който може би знае повече неща, стават по-нещастни. Нормално е. Това е така. Значи, една точка, когато имаш, това ти е знанието. И всичко отстрани е незнанието. Когато обаче тази точка стане един такъв кръг, това ти е знанието. Не е ли по-голяма периферията вече на незнанието? И си се по-нещастен, защото значи, аз веднага по-не го подкрепям с пример. Когато аз за първи път стъпих в Швейцария, ходейки там в другите страни, говоря специално за френска Швейцария, защото тя е приказна. И аз съм била там. И аз казвам: Господи, защо ми отвори очите, за да видя аз къде живея? Но ако искаш да бъдеш щастлива, научи и прави другите щастливи. Добре. Какво се случва по ревютата? Там има ли алчност? Да се спъвате, да си крадете дрехи? Алчна, че ти, примерно, някоя за слава да завърши ревюто, да изглежда по-добре. Женската така алчност за изява и за красота и за повече внимание не е ли по-изострена на ревюта и там по-красиви жени? Да, има алчност. Всеки иска да е най-добрия, нормално. Всеки иска да облече най-хубавия туалет и да се представи на 100%. И се усеща напрежение между колежки. Това е конкуренция. Конкуренция, да. И всеки иска всеки път да се представя по-добре. Аз, примерно, съм много алчна към себе си. Никога не съм достатъчно доволна и винаги искам и още по-добре да се представя. Ти просто си Да, но това пак е вид алчност. Няма значение, без тази алчност няма прогрес. Да. Може би това е двигател на развитието. Разбира се, че е двигател. За каквото и да било. Стремеш към знание, към пътешествие, към най-хубавата. Чудо се, аз за какво ли съм алчна? Говорим си, аз пък за какво ли съм алчна? Ами ти не можеш да избереш между всичките неща, това е проблем. А как да познавам алчни хора? А делят ли се алчните хора на добри или лоши? Алчно добър или
Има ли алчно лошо? Разбира се, че може да има. Значи алчно добър... Алчността може ли да обогати човек да стане добър? Нищо, че алчен. Може в такъв случай, който казах преди малко. Значи, ако той е предвидлив тези средства, които е набрал в банки и така нататък, и направи една фабрика или там някакъв завод, и ето работа за другите хора. После него ще го благотворят, че той е създал работа. Значи другия вариант... Говорим за взаимно изключващи се понятия. Ако ние започнем да вкараме пак ред. Да. Нека да вкараме. Значи нещата трябва да се наричат с точните им имена. При положение, че съществува такава версия, че един алчен човек, който е натрупал и после почне такова и алчността от лошо се превръща в добро, тогава нищо няма да бъде лошо или добро. Всички неща ще се състоят в своето двойно значение. Хем добри, хем и лоши. Когато се получи това нещо, се получава пълна каша. Пълна каша, защото вече ти не знаеш кое е добро и кое е лошо. Защото всичко може да бъде и така, и така. Аз би казала така. Както природата се променя и всичко тече, няма нищо в застой, така и алчността може да се промени в добро или към лошо и прочие. Значи възможно е човек да се промени към добро или лошо, но самата алчност не може да се промени. Бих искал да ме дефинирате кое е добро и кое е лошо. Това ми е на мен най-големия проблем, защото поне ще знаем като сме алчни, добри ли сме или лоши и на къде да не го дефинираме. Да, защото се размива това. Е отрицателна в момента, в който почне да те дърпа надолу и да те връща там, откъдето си тръгнал. Значи ти си егоист. Защото, точно превръща се в егоизъм. Или когато пречиш на околните, може би. Да. Когато вредиш на околните. Точно така. Не можеш ли да разгледаме... Но вредейки на едни правиш добро на други, така че и там има много размиване. Вредейки на едни правиш добро на други, които също вредят на други. На трети става едно размиване, да. И какво въртим се в някакъв кръг? Абе горе-долу най-хубаво да си себе си, хубаво, лошо. Сега ще кажа нещо по този повод, защото продължихме онази тема продължаваме темата за алчността като двигател, нали? Алчността и страха. Значи от нея е изведена концепцията, известна още през 19 век и вече и в момента реализирана, нали, като философията на Моркова и Тоягата. Вие много добре знаете. Фактически тя лежи в основата на сегашния мениджмънт и управление. Тоест, цели се чрез стимулиране, чрез награди и така нататък заплащане, да бъде стимулирано производството и когато пък това не е изпълнено, да се налагат наказания. Тоест от една страна стимулиране и от друга страна наказание. Само че това нещо в съвременния 20 век на информационни технологии и особено, що се касае до иновационни продукти, до въображение, творчество и така нататък, не работи. Не работи. Това е възможно при някакъв последователност от повторяеми процеси, при които това ще се получи ефект. Но когато се касае за творчество, въображение, това не работи, защото ти се съсредоточаваш върху парите, които ще получиш като награда, а не върху това, което правиш. Се не изключва нас творците това нещо. Това свобода ни дава това. Аз в случая вас двете бих ви изключил, защото при вас няма да има морков и тояга, само морков. Не се притеснявайте. С двете, разбира се. Пак с моркови ни нахрани, значи. Ти си чутка с оранжеви очила и така. Сега, много ви благодаря за това, че ми бяхте гости по днешната тема. Нещо да ми посъветваш най-малата гостенка днес? Да вярва в себе си. Да вярва в себе си. И да бъде каквато си е. Да бъде каквато е. Бъде секс. Драги зрители, за жалост на всички по-алчни зрители днес, Споделено с Камелия приключи. Добрата новина е, че ще бъдем отново заедно утре в 16:30. До тогава може да гледате всички вече излъчени наши предавания на сайта на TV7 или в канала ни в YouTube. Сега ви оставям с TV7 и шоуто Пряка демокрация. Хубав и палък следобед. Чао! Чао!